Здрасти, Алекс. Здрасти. Защо избра да станеш брокер на недвижими имоти? Избрах да стана брокер на недвижими имоти, защото винаги съм искал да работя на място, където има множество възможности и гарантирано развитие за успех, което, разбира се, зависи от самият мен. Обичам да работя в динамична среда, а брокерството ми предлага това разнообразие от предизвикателство и ситуации. Също така, гъвкавостта в работното време ми позволява да съчетая личните и служебните ангажименти и естествено не на последно място възможността да си осигуря високи доходи, с които да бъда финансово независим. А какво ти дава Варна Хоум Център? Варна Хоум Център ми дава една страхотна работна среда, изградена от прекрасен екип, както и възможност за развитие. Страшно много харесвам подхода за усъвършенстване в бранша и ежеседмичните ни срещи с лидерите в недвижимите имоти, които ни мотивират да бъдем още по-уверени в себе си. Така и аз чувствам, че израствам в работната среда и успеха ми е неизбежен. Какво ще кажеш на клиентите, за да те потърсят? За да ме потърсят, на клиентите ще кажа, че ако търсят професионализъм в покупката или продажбата на техния имот, да се обадят на моя номер. Благодаря, беше много изчерпателен. И аз благодаря.